19 февруари. Ден за преклонение пред подвика на апостола. Васил Иванов Кунчев, Васил Левски, дяконът, апостолът Левски. Това са все имена, с които е известен най-гениалният идеолог и организатор на българската национална революция. Васил Иванов Кунчев е известен като Левски. Той е една от най-значимите фигури в българската история. Национален герой и революционер. Играе ключова роля в подготовката за априлското въстание и в борбата за освобождение на България от османска власт. Роден е в град Карлово. Там расте в къщата на дядо си. Тя била едноетажна с 2 стаи. До нея имало сейвант и бояджийница, в която работили баща му и дядо му. По време на възстановяването на къщата в музей, в основите е открито скривалище. В една от стаите на стената имало вграден долап, шкаф. На дъното на долапа имало скрита втора вратичка, боядисана в бял. Тя водела към скривалище в основите на къщата. В долапа домакинята се нареждала черги, за да скрие вътрешната вратичка на скривалището. Бащата на Левски е Иван Кунчев Иванов, а майка му е Гина Василева Караиванова. Семейството има 5 деца – Христо, Васил, Петър, Яна и Марийка. Отначало Васил учи в родния си град. След завършване на училище се обучава като занаятчия абаджия. През 1855 г. е повикан в Стара Загора от войчо си Василий. След като изкарва 2 години в местното класно училище, постъпва в курс за подготовка за свещеници. По-късно става отдаден на революционната кауза. Преминава през различни етапи в своята революционна дейност. Първоначално се свързва с тайни революционни организации. По-късно основава вътрешна революционна организация, чиято цел е да подготви народа за въстание срещу османска власт. През 1862 г. се записва в първа българска легия в Сърбия, в град Белград. По време на едно от военните занятия, легионерите трябвало да прескочат широк окоп, трябва в земята. Единствено Васил Кунчев успял да го прескочи. Командирът Георги Раковски извикал: "Това е лъвски скок." От този момент Васил получава прозвището Левски. От 1864 до 1866 година Левски учителствал в село Войнягово. Разказва се, че там той срещнал голямата си любов – хубавата Льова. Тя била дъщеря на местен заможен селянин и също не била безразлична към Левски. Той обещавал да я направи даскалица, като дойде свободата. Подарил на Йова гердан от розови маниста. Това било нещо като обет, почти годеж. Сватба обаче не се състояла. През 1867 г. по препоръка на Раковски се включва в четата на Панайот Хитов като знаменосец. Левски създава мрежа от комитети, които организират въстание за освобождение на България. Той пропагандира идеята за създаване на българска национална държава с независима църква, свободна от чуждо владичество. На 26 декември 1872 г. поради предателство той е заловен от турците в къкренското ханче до Ловеч. Осъден е на смърт на 18 февруари край София. Днес там се намира неговият паметник. В днешно време Левски е почитан като един от основните основоположници на българската свобода и независимост. Неговото наследство става източник на вдъхновение и гордост за българите. Благодаря за вниманието.